Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Вие ако желаете още епизоди на тези състезания, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с видеото и пожелавам приятно гледане. Point to point, само не излизи на магистралата. Само не излизи. Добре, добре. Харесва ми трасето. Айде са там зигзага. Това е направо дълго състезание почти. Не. Виж го бе, дълго си е без малко. Виж, ти си малък човек, за теб средно големите неща са много големи. Така. Спукай си гумите за късмет. Интересна истината, единствения път, когато си спуках гумите, го спечелих, така че... Да. Никва е бавка. Даде ми само супер коли, за да ги настигна хората и после ги минах като спрели. Е, ама то така да даваш и всеки път. А сега контактно ли или не е контактно? Без контакт. А, добре. Точката за загрявка. Нали? И после идва шибанката. Шибанката е много болезнена, между другото, напоследък. Преди не се шибаха като че ли толкова много. Мале, чакай, че щях да се забия в дънера, защото не го видях. О, любимият ми дънер. Да. Знаеш ли, че заради стрима на господата, айде да видим как е късмета. Приари. При мен е добре. Не, много добре. Брат, са заради предните състезания, дето ги правихме без контакт и без смяна. И свикнах да карам супер това. И продължавам да ги карам тия коли седно са супер. Кой си бе, Сладур Мамин? Малко за тебе съм, виждам те. Да, ако няма смяна скоро, аз ще съм много зад вас. Може ли малко слип стримец? Да, аз бих искал същото, ако може. Аз съм последен почти в групата. Човек, то как да не си? Погледни какъв буку карам. Пич, аз съм с по-лошо от твоето, моля те. Куто да ми беше дал, не се шегува. Къде е смяната? Не знам. Брат, аз не мога да го завия. Ето. То колата не изглежда зле, обаче е зле. Скачено гадно. Мама мия. Не искам да те виждам повече. Добре, даде ми с офрод кола. Е, ти си добре. Аз ако бях на асфалт, въй... Но въпросът е, че съм толкова назад, че фокът е добре. Вие сте вече на следващата смяна. Асфалт? Пред мен няма никой, от който да си дръпна слипстримец. Да си дръпнеш. И пак хората около мен са с по-бързи неща. Така. Добре, аз вече пресекох моста. Поми става, не мога да карам. Не знам. О, Рекси, здравей! Айде още една смяна! А, няма топ спид ли? Ааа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 а Добре, дава ми добри коли. Предстои настигане. Предстои на... да ти шибам и настиганката. Давай. Няма да шибаш нищо. Тука някой е с дюнче. Ти къде си? Назад съм. Някъде около 15... А, ти си точно пред мене, да. Виждам те. Та кавалкейт ли е? Кавалкейт е, да! Кавалкейт. Пълен кавал е. Съгласен съм. Еми да. Един мотор ми трябва тука, човек. Един мотор. Окей, дърпаш почти колкото аз дърпам с моя мерджак. Не знам какво става. Просто взимам слипстрим. Да, ама аз защо не взимам? Ай сега, получи Бокук 100 кейт. Танк, О, формула! Формула! Покемон мръсен! Аз мисля, че ти получи формула. Не, аз за тебе го казах, видяхте. Бах ти изтръпналия тип. Какво изтръпнал, ей? Изпреварвам третия. Пате, как ще ти даде формула тука, бе? Къде е първия? Първия, той е на финиша. Първия, верно е много пред нас. What the fuck е получил този човек? Пича... Е, за малко да се обърна. Е, ти с формула да се обърнеш, не знам как трябва си. Омага да ми нещо. Най-добрата офрод кола. Ка смяна, бе? Насига, добре, първия с камион! Първият с камион, ето. Хайде! Време му е било на него. Така, сега е моето време. Това е батико леса, човек. О, не. Виждам ви. Горката мрачка. Останаха малко чекпоинти. Последна смяна. Да. Айде да се нарадваш. Ако ми дадеш 100 кейт, между другото никога няма ти го проста игра. Никога. Дай ме 200 кейда. Я да видим. Полицейска кола, добре. Едно циклонче, как ще те дръпне...
Но обаче за мен е малко по-бързо. Хайде, хайде, полицейска кола, бърза си, бърза си, познавам те, накриницата си забранена, давай! А, мотор, защо сега? Yes, печеля! Хайде! Първо състезание, първа победа, Васи, какво ще кажеш? Да се фърлиш от 14-ти етаж. Не, благодаря, ще ти откажа много любезно. Ами аз... Да... Ами, първо състезание, пета позиция, окей. Опа! Направим нещата на бързо. Ооо, пистата ми хареса до момента. Ей, това не ми хареса, тая малка част. Монстъра заспива преди да сме започнали. И добре, добре, добре. Не знам какво мислиш, че е добре, аз не виждам нищо добре в тази писта. Виж, играли сме на хиляди пъти по-лоши писти. Знаеш ли за какво се мечтахме? За? Една адски дълга права, която просто бе ТВ. Не. Точно за това не си мечтая. Искам да позагрея, като си почивам и карам сам направо. Това не е никаква загрявка. Това е АФК симулатор. Предпочитам АФК симулатор поне. Опа, перфектни. Аз съм си зарадил този път клавиатурата на 100%. Как така? Че помниш миналия път къв гав стана. Как така се сетил да си заредиш клавиатурата? Знам, може би ми светна една лампичка, че се е на 10% отново. Човека, от който точно... да взимам стрим беше АФК-а. Точно е на тази права се изгърбих миналия път. Да, помня. Еми така е вас. Затова ще се научаваш лека по лека да внимаваш. Аз си внимавам. Аз за това ти беше стоява капеля. Така, пипирудеца излиза на чело, смяна и... Да ти пъта Волво помия! Попознах и аз се завъртях по абсолютно същия начин. И то заради трансформа се завъртях. Чакай да си вземаме слипстрим да ги настигаме. Аре да взимай, аз взимам от тоягата. Ма, брат, моята хвана... Защо ме блъска? Той ме блъсна! Василия ще те убия, не мога да спра! Вуварата едва се контролира! Вася ще те убия! Убиха ме мен! Добро начало! Вуварата се стисна! Защо ме блъскаме? Защо? Оле, ужас! Аз за това катастрофирах, аз нямаше да умра. Добре, добре, тия хора... Убиха бих спирачки човек и после някак ме удари отзад. Да си знаят... Направихме на паста. Ще ядат банче. И заедно с него бананче. Така. Да ти цъхне и ръба! И то се удари някъде. Брат, не мога ли да дадеш Волво? Оле, слъж, я... Не може да се кара, докато е на контакт. Не може! Те просто няма да се съобразят с това да ме пуснат да забият. Защо е толкова тъмно? Те няма да се съобразят с друго. Леле, аз на най-дългата права май съм с най-бавното. Брат, включил съм 50 000 осветления, а на камерата е гати и тъмницата. Би ли светнала? Оле, топа и завой ли има, бе? А, то за 15-ти. Кво направи той, бе? Нищо! Пича умря! Завъртели се човека. А! Няма да коментирам какво стана. Следни ми слипстрим, момчета. Брат, няма да коментирам какво стана. Колата просто не пожела да счупи стълба. Тя... А ти ли си? Той старо желязо... Завърнах се в състезанието, здравей, се. Здравей. Получих хубава кола и където отмалея. И аз не се, не се завърнах в състезанието. Ще бих ти пусал слипстрим, ако не бях с мотор. Ама то отпреде, какво прави? Не знам. То ако се опита да ме изнесе между другото, така ще соля. Ама аз мога ли да питам защо моторът ти не е по-бърз от... Остане да стигам те. Как се казва това? Вейдър! Абе това трябва да е по-добро. Ей! Дарт Вейдър нещо май се пенсионира. Стига бе, ти пак ли мотор, а не това за тебе получи мотор? Не, аз съм Сарден. И това съм... Так мене, ме направи на фашкия! Мърди, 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 ще убия иначе! Лош монстър! Значи, че аз мога да го завъртам. Майде няма, защото аз съм... ще покажа култура. И ти ако го завъртиш, нали знаеш, че ще получиш карма? Въпни. Мале, първите двама са...
Добре, пак смяна. Толкова са начесто тия смени. Искаше ми се да са толкова начесто. Бате, искаше ми се и да не получавам. Мостаре, ти ме прокле в началото, че ми каза, че си вярвам на късмета. Прав си. Но има автобус, така че натип. Абе, за какво ме е завивал? Брат, автобуса завива в мен без причина. В смисъл, има причина това да ме удари, но... О, не знам кой е с автобуса, но... Бате, как мразя така, като правят. Оп. Има някаква надежда за топ 3. А автобуса блъска нарочно. Аз дори не съм в топ 3. Брат, стига ми дава някакви хундаки вувари, деца с егати и щупените окачвания. Оп, ще мина от вътрешната страна, за да го избегна. Леле! Е, най-после! Първата ми кола, която се кара. Тази Хонда се кара точно като Волвото, само дето е малко по-бърза. Мразя тези коли. Защо Rockstar ги правите толкова? Загряваме. Коя позиция си беше, бек? Четвърти. Третия няма настигане. Много напред. Оле, той, ти си много напред. Тук няма да сме в топ 3, нито един от нас. Тос пък. Гере сега, какво правя? О, брат, аз получавам само добри неща и не мога да ги настигна. Не знам за какво говорим. Виджилан те получи втория. Абе, брат! Тая кола какво е? Получих най-странната кола. Какво има на тази кола? Има толкова много сцепление, че не мога да се кара. Залепен съм за пътя и не мога да завия. Еми... Защото е грапа в пътя. Асфалта е грапа, човек. Е... За първи път ще се оплача от асфалта в тази игра. Да ти го направят като в България, бе. Бич, ох, не се шегувам, понеже не е, равно, не е равен асфалт и колата се завърта. Ето настигаш бич, третия, между другото. Много странно. Добре, получих мускул кола. Втория май го настигнах. Така ли, втория и третия. Ей! Да, втория и третия настигна, браво на тебе. Тук има една завъртулка. Ама този с угойто малко трудно ще го мина. О, даже невъзможно май, ако кара. Братле, първия към финиша. Не мога ме затвориш така по този начин и да очакваш да не те отчукна някак си. Съжалявам. А, бог взил за кармата! Ей, да ти! Няма да съм в трети. Ей. Бог взил за финалните два завоя. И сам е таргетва да ме завил за върта, бе. Я се разкарай, бе. Е, ти не си ли трети? Не, не съм! Та ще ме мине този, защото втория нарочно ме завъртя или третия. А, не моля ти се! Не ме убивай с аз клоча! Майната ти, Василе! Не съм те пипнал! Не съм те пипнал! Не, че ме мина преди финала на последния завой, защото тия ме пречукаха! Трансформиращо състезание, но играем криеница! Трансформиращо и състезание, но ще ни избичат като... О, от това ще бъде с контакт! Да! Контакт на тясна писта, между другото, винаги е равно на мазохизъм. Особено ако получим и нещо бавно. Пич, ако получим нещо бавно, те с леките коли, знаеш ли как ни пращат на 5 метра напред? Знам. С една лека чупка. Само мотори тук. Перфект. Айде! Давай ни късмет. Мале, аз съм... Мале, колко назад почвам! Аз съм в средата някъде, малко по-към началото обаче. Е, аз не те виждам, ти си бая по-към началото. На контакт съм забелязал, че май най-хубаво е да си в началната... Да. Средно... началната. Или първи да си и да успееш да завиеш без да те изшиба. Дай, не знам къде беше трансформа. Първия завой ще е много голяма шибаница. Няма да е. Време, не успя. Сменихме се. Даде ми лимузина, Емперор! Ще умръзна! Обрат, сгазиха ме! Оцелях! Аз не. Мале, успя да се забавя достатъчно, защото да не ме унищожи. Аз карам в храстите, за да не ме блъскат. Как не съм убит все още? Бате, един 100 кейт. Леле, откъде минах? Леле, на хората през двора! Защо ме засилваш? Въй. Защо ме засилваш? Просто ме заобиколи! На коя 10-та позиция си ти?
От 10 съм. Е, бати, вързела си. Пате, как футо ще ми даде, бе? Между другото няма никакво щадене. Няма, то е много тясно. Ще ме щадят, де? То се... Брат, ама те нарочно не карат нормално. А... Аз ударих някакъв дънер. Това беше най-доброто обръщане, което съм правил някога през живота си. Заклещих се в респонваща се ограда и тя ме преобърна наобратно. А. Точно по посока, на която ми е чекпоинт. Да, видяхте, до тебе съм. Не бе, братле, мради бе, дебел! Не, не, ги, не! Моста, я се едно сей. Ау. Карбонизар, моята тайна любов. На мен ми даде добро нещо, между другото убивам ги нарочно вече. Моята тайна, а ТВ-то ме обръща! Моста, мрди. Трепя ги всичките направата, всички. Добре! Гей, как ще ги изчистя? Браво, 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 браво. Газ, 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 газ. А така. Така, май как, буквално ти спечелих доста позиции, защото ти се скриваш зад мене, как, докато ги чистя. Да, и сега е време да ти кажа чао. Е, чао, ама, нали знаеш, че сега идва офроуд частта, на която аз съм с по-бързата кола. Така. Леко, че се удари. А, доминатор! Какво си викаш? За тебе съм точно. Бате, Алекс, стара, видим точно когато щях да влизам в него. Чакай да не убия Алексчето. Съжалявам, Алексче, брат. Много си бавен, много съжалявам. Много съжалявам. Идва да ме убият. Така. Бе, пич, за какво нарочно е? В смисъл, аз го... Добре, добре, девети съм, девети съм, девети съм, девети съм. Ама можеш да спреш без да се удариш мен. Мале, първите... Искам скилнато състезание. Първите колко им е лесно. О, мотор! А така! На тебе колко ти е лесно? Къде са ми моите мотори? А така, още един автобус. То сега ще го удара наручно, също. Ти отпъпне. Мръдни, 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 мръдни. Класическа кола, окей. Това се как си толкова напред, бе? Е, получих моторо. И край на мотор, до тука беше. Ядим сега. Ааа, ванче! А, не, джип, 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 джип. Джип е това. Извинявай, брат, трябваше да взема чекпоинт от по-съкратено място. Кас! Последна обиколка. Полицейски доминатор. Почваш нова обиколка? Да. Брат, не, то полис доминатор е проканат. Всеки път, като го взема, се завъртам с него. Трудничък си е доминатора като цяло. Мразя, не, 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 не. Виждам първия, втория, третия, четвъртия. Аз съм четвърти, лад? Кога, бе? А, те се изшиват нон-стоп. Пичовете получават автобуси на всеки завой. Обратно се опитва да ги челоса. Не, получих отвратителна кола и сега 35-я е зад мен. Ако 35-я ме изшиба. Човек! А сега, брат, пак ще ме убиват. А сега ти ти е по-добре. Сега се самоубива в... Ремаркели беше, не видях какво се удари. Човек, аз съм с отвратителна кола, ще се боря за пета позиция. Виждам, ти си с Ситроена, нали? Да. Ситроен. Кой е... Брат, не, настигаме супер кола и ще му удари. Добре, трансформ. Айде сега. Мотор. Мотор, моля ти се. Ранчър! Ранчъра е много успешен автомобил. Да, yeah, поне за кратка смяна. Ти какво получи? Васе, ще умреш, ако те настигна. Какво получи? Не гледай за цели си. Ама, тежко или... Сам скоч. А, е добър си. Ама, айде да не се опитваш да ме удръш нарочно, човек! Абе, това се спира! 38 метро ли, човек? Смяна? Реджина! Не! Шафтър, те мина май. Не, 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 не. Давай, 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 давай. Завъртях се. Да. Съжалявам те. А, и този се завъртя. Хайде и него, хайде и него. Пубе, пубе, незаслужено, незаслужено. Мизеррик. Букбука ми се завъртя. Видях. Ама ти си с Реджина на тази права. Моля ти се, хубава писта. Пистата изглежда доста мит. Тази от пистите, дето вдигаш веднъж 300 км в час и приключваш. Да, ти заминава цялото състезание. Да, защото на нея ще получим с Кейти двамата. Буквално... Между другото, посредата има смяна. Значи, ако не изядеш буклук първия път, втория път го очаквам. Да, имаш два шанса за буклук. Аз почвам между другото много много назад. Аз съм по-назад от тебе дори. Чакай, всъщност не съм чак толкова. Аз съм най-отзад.
средата съм горе-долу. Бате, колко хора сме, защото 60 човека ме пуса най-отзад. Не знам. Но сме наистина. Добре, имам слипстрим на куче и не сме на контакт, така че това всъщност е полезно за мен. То е полезно, ей, сега ще има на магистралата, колко е полезно. Пич, аз вече съм в топ 30, изпреварих 30 човека. За 12 секунди. Добре. Ей, само да не опреш дупето в асфалта, че боли. Не, бой си. Вайдера не вдига толкова лесно гумата. Леле, смяна на завой! Мотор! На мен не ме... Мотор с буст! Мен ми мотор смени се закъснение, ми даде дюк. Мотор с буст! Буст! Аз пас буст. Смисъл? Електро. Не знам. Мисля, че и карбона на ленса имаше някакъв буст. Мале, ти си прав, че караме с 300... Не знам. Е, да, като имаш слипстрим. Леле, то е с формула! Аз съм с добра кола на топ спид, така че няма да се оплаквам. Ми не знам, аз казвам 290. Всичките хора, които можеше да вземам слипстрим от тях, изчезнаха. Така, смяна. Леле. Туризмо! Брат, стъкнал съм на 200, нямам кой да изпреваря, няма... 250? Офроуд кола. 260? Мотора ми пуска слип! Мотора ми пуска слип! Давай, мерси! Давай, хвърчи! Картинги, всичко! Монстър, помниш ли? Аз съм скорост! Това скорост си ти, бе, ти си банан. Не, ти го беше казал. Се размаза, или ангел. Кой беше? Това мисля, че беше ангел. Аз, единството, което съм казал някога за Макуин е макарон, не друго. Айде, Криска, ти си наред. Аз съм вече извън магистралата. Лошо. Смяна. Много лошо. О, 10F! Идвам! Але, то се размаза. Аз съм с много лошо нещо. Тебе те изпреварваме цяла група сега. Фак. О, Слан Ван, ти си Матио направо, брат, ужас. Да, съм тежко Матио. Мале, как лъзга... Мале, не върви, бе, не върви, късмета! Взех слипстрим. Наистина не ти върви на тебе, на мен ми върви обаче. Чакай, имаш време. Брат, инсърджентът доста добре дърба. Да, инсърджентът е бърз, животно мръсно. Да. Ей, достав... Вас е, почтата пристига. А, бог зил? Не. По-добре, чебурек! Хе-хе-хе! Е, дай му раваната! Чебурушка, да знаеш и виж чебурушката какво прави. Кой си, бе? Моля ви, края някъде тук и няма повече смени. Няма да завършим с този кутия носец. Така. Ай, монстър, ела тука. Ето го. Моля те! Остави ме. Далеч от мен, с твоите жигулинки. Чебурашка гадна. Бегам тука. Бегам. Завърти се. Ето не съм един с вас тука. Да, ма ти ми пускаш по-лесно слип. Я си гледи работата. Къш. Дай, ма. Аз държа с вас заради слип стрима. Дай. Не! Айде! Масакро! Да изсъкнеш. Монстър е да... Той също са спортна кой. Двамата са спортни за тебе. Да изсъкнете и двамцата. Нема за воя, сега ще бия вас, съжалявам. Айде. Искаш ли победа? Е, дървото! Оставаш чиманата победа, бе, човек! Чуе! Е, човек! Каза го твърде късно, бях се концентрирал да те изпреваря! Защото се концентрира, се заби! Еми, колата не дозови, че твърди съм! Защо получих този букук? Защо? Човек, аз отстъпих отстрани да мога да ти дам победата да не ти го взема случайно. Да беше казал по-рано да не рискувам! Човек, откъде те замисли? Аз рискувах за половин милиметър! Не. Добре, признавам ти, това ми хареса от твоя страна. Ще те смачкам, ей! Айде, Вас. Знам, че можеш да си първи. Знам. И ти го знаеш. Ако не получа някоя кола от на баба ми времето... Добре, виж, пистата е странна, да има магистрала... Да, бил съм, но... Не, когато ти получиш толкова добра кола. Виж. О, добре. Аз щеше да е другия. Това е най-добрата писта за днес. И... Какво ми прилича тази писта? На много неща, но няма да казвам. Защо няма да кажеш?
смисъл. На нищо неприлично не прилича, така че... Може би на черешки. Всеки с въображението си. И къде си между другото? Някъде напред май. Не знам. Тук отзад, където сме забравените хора от съдбата. Май не си един от тях. Сега ще видим. Ух, майко, ще боли това. Ами, аз съм... А чакай, то да. Не е контакт, нали? Не, аз съм на... А, значи няма да боли нищо. Третия или четвъртия ред. Иди, аз съм пак отзаде. Така, тук сега като вземеш ли стрим, като се засилиш на животно... Колата! Падна ми батерията на клавиатурата! Падна ми батерията на клавиатурата! Сериозно? Какво се обърка при тебе, се обърква. Млъкни, млъкни, защото ще подкача. Така, на последна позиция съм. Връщам се. Млъкни. Не знам, бе, луд. Забравям да я зареждам понякога. От 3D си повтарям, че трябва да я зареждам. Виждам. О, стига де! Нищо, сега ще получаваш опресори, виджилантета. Чуте, господ. Едно виджиланте на магистралата. Айде. Армейдът. Добре, бе, какъв е шанса? Това на трето място. Защо не ми угасна, докато бях АФК? Почнах състезанието и викам, аре бе, кола стара съмата, кола не завива. Пожелавам ти късмет, какво друго да ти кажа. Добре, благодаря, добър човек. Още една позиция не съм напреднал между другото. Хората карат. Не знам как са се ударили. О, някой е с танк. Хората доста карат и в топ 5 сме с супер добрите неща. Да изсъхнете топ 5. Първият даже е с мотор. Така. Първият кара и то някакъв много добър мотор. Идвам! Мадре бълчето. Дарт Вейдър е тука. Какъв Дарт Вейдър? С Вейдър ли си? Мате. Лязох от бензиностанция. Не, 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 то не върви. То не върви. Чакай да пътя за момент. То не върви. Няма да коментирам. Пив, FMJ, айде! Ти ти е бати късметлията. Благодаря. Са на къде, на къде? Ти не си. Да, млъкни. Айде, първи излизам. Да излезеш и никога повече да не... Се прибереш у вас. Аз ти пожелавам късмет и хубави неща, ти ми пожелаваш най-злото. Да. Просто да. Излизам от магистралата. Банши! И то супер кола баншито. Ах ти изсъхна леца си. Между другото съм с три супер коли поредни. Браво. Ти пикам на късмета. Това не се случва много често. Знам. Между другото съм с банши направа. Между другото, аз приключих състезанието, бате! Какво получи? Какво получи, бе се? Бараки! Разбираш ли? На коя позиция си? Ето, давай ми буду.